Човек, който направи грешки, за мен не е жив. И винаги казвам, боли ли те? Страдаш ли? Значи си жив. Ако нищо не те боли, ако нищо не усещаш, значи те няма. Просто не съществуваш като човек. If you don't fail, you're not even trying. I'll say it again. If you don't fail, you're not even trying. My wife told me this great expression. To get something you never had, you have to do something you never did. Не ве прави готини да пушите. Не ве прави готини да се напивате. Не ве прави готини да ползвате райски газ. Не ве прави готини, не дай си Боже, да взимате наркотици. Не ве прави готини. Вярвай ми, ако любовта е много силна и истинска, не можеш да се откажеш от нея. Любовта отива там, където е отключено, но остава само там, където е чисто. Тя винаги е споделена, ако е истинска.